Мам, виж, това е вълшебна черна кърпичка, а това е вълшебна бяла кърпичка, а ти си един вълшебен тапак. Не обиждай, наистина са вълшебни, мамо. Черната се докосва само с пръсти и каквото докоснеш, то изчезва, мамо. А с бялата каквото докоснеш, то се появява. Ти си просто безнадежден случай. Естествено не ми вярваш, тогава гледай само. Виждаш ли тия очила? Гледай са. Оп, очилата ги няма. Наистина са вълшебни, я проби с нещо друго. Добре, ето с този документ. Опа, лянка, няма го документа. Жестоко! Я проби дали ще изчезне бялата кърпичка. Добре, секунда. И да, изчезна. Яко, я дай само да си избърши носа. Опа, мама изчезна и сега нямам бяла кърпичка, с която да я върна обратно. Видях какво стана, майка ти изчезна. Време и ти да изчезнеш, малко да си поживея сам.